Видя. Видя ли какви докторки? Ну, а видя ли ли можеш? Моя работа пара джията. Ето, издръжим се. Чакай! Наби ли ти някой глава? Ти не си Симон, ти си Маймун. Отключено на всяка нове. Чупи цвета, мишка. Дали ти дал тиксо? Къде е тиксо? Чоба ще го носиш. Я го снимай така. Как го снимай? Кула, кула. На свали ли плик от очите си, да не можете да се вижда от очите, дай. Тя да се свали. Не може ли да се гласа? Така. Така са снимаха ли. Айде, бате! Елате тук. Айде, бате. Ти излиза бърто, дай ми се гласа. Айде, деца, тъй горе. Айде, деца, тъй горе. Ето е ревлилата Бояна и сега ревлилата. Айде, Почна се. О, Симона се разлива. Да. Симона се разлива. Аз съберете да направим от. Айде, на обща снимка да. Чакай, аз ще слезе долу да ги снимам всичко. Мама ми, ти що ли без ръти, бебите? А, няма мама да се плаши, няма. Айде, после. Ай, още не. Не, лада такова да се снимаме. Не, я ляко да дойде държи камерата. Чакай, да, я ще държа. Как да снимам, така ще бъде. Но то няма само да държи.